Нека да влезем. Ето така изглежда вратата отвътре. И като цяло така изглежда стаята. Да, нека да почнем по малки казвания. Тук е къщата на Страми. Това са моите очила. Всъщност трябва да са в кутийката, но така. Ето къщата на Страми за кукли. Леглото на Страми. Чакайте малко да ви казваме стените. Ето леглото на Страми. Стената. И тук е моето легло. Тук тези дрехи. Тук. Тези дрехи измахват чешуйната и трябва още да изгъвам, но после. Тук ни е нашето бюро, но аз по-често го използвам. Ето тук е столът ни, в който се върти. Тук има много моливи. Тук има танкони. Вижте колко много моливи. Тук са обувките. И тук са продукти, които ще правим слайм. Тук ми е YouTube стената. Ето. Тук има книги. Неща. Ето. Вие виждате всичко. Чакайте. Няма нищо да ви казвам. В тази кутийка няма нищо. Само един перон. Така, тук ето какво има. Това не ми трябва, само заради това исках да го изрежа и да го залепя също там. Тук ми е кутийката за очилата. Ето я. Сега нека да я отворим. Ето я. Вътре червен. Очилата ми в момента, нали ви казах, там са. Не са тук. Трудно се затваря. Парфюм и две кучета, с които вървят, но с батерии. Там горе виждате мечета. И тук следва нашият гардероб. Здравейте. Снимам светкавица, защото е доста тъмно в стаята ни. Знам, че кружката е запалена, но е доста тъмно, хора. Тук имам вода, ще я дръпнем. Скажи ви покажа нашия гардероб. Малко е разсвърлен. Тук е доста разсвърлено, хора. По-добре да не ви показвам. Тук са нашите играчки. Ето колко много. Завихме ги с одеяло. И това като цяло беше нашата стая. Дайте палче на видеото, ако ви е харесал, и се абонирайте за моя канал. Чао! До следващия път. Обичам ви!